Здравейте, приятели! Този музикален поздрав е подарък от тати Милен и мама Христина за тяхните трима синове, като им пожелават много здраве, щастие и успехи. Който не знае, нека да чуе за тримата братя от Австрия. Който не знае, нека да чуе за тримата братя от Австрия. Айде бе Миро, айде бе Ваньо, айде бе Божо, шампиони. Айде бе Миро, айде бе Ваньо, айде бе Божо, тарикати. Големи ще порасна, бизнесмените ще стана, тримата братя от Австрия. Като мама са красиви, като тати талантливи, тримата братя шампиони. Айде бе Миро, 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 айде бе Ваньо, айде бе Божо, шампиони. Айде бе Миро, айде бе Ваньо, айде бе Божо, тарикати. Айде бе Миро, айде бе Ваньо, айде бе Божо, шампиони. Айде бе Миро, айде бе Ваньо, айде бе Божо, тарикати.